И така, Петър Клисаров е тук при мен, кандидат за кмет на София от партия Пряка демокрация. Здравейте, господин Клисаров. Здравейте, благодаря за поканата. И с вас да започна така разговора, както с опонента ви от преди няколко минути, който беше тук при мен, господин Дилгеров. Та кажете ни, кой сте вие, защо влизате в тази надпревара, с каква експертиза, какво да очакват гражданите на София? Лично от вас като кандидат за кмет на партия Пряка демокрация. Аз избягвам да си правя реклама, защото е загуба на ефирно време. Обикновено водещите го правят, но аз съм бизнесмен, който се отказал от бизнеса, учредил съм партия и работя в политическото направление. Аз и хората около мене сме създатели на нов политически модел за държавно управление, наречен Пряка демокрация. И смятаме, че той решава проблемите на представителната демокрация, която има два основни проблема, иманентни, че когато избереш някой, не можеш да го отзовеш, не можеш да го смениш. И другото е, че нямаме пълно разделение на властите. Тоест имаме нискачени партии, скрита партокрация с елемент на демокрация в нея, ако така може да се каже. И основният ни фокус е точно това, промяна на държавното управление. Но това нещо е свързано по всякакъв начин и с София, и с кметските избори, защото България не може да се управлява без лицето й, което е София. И има неща, които не могат да бъдат направени на национално ниво без да имаш добро съдействие с столична община и обратното, което е отразено в нашата платформа. С каква експертиза влизате вие в кандидат кметската надпревара? Казахте, че сте бизнесмен, който се пренасочил изцяло към промяната на политическото статукво, ако мога така даже да ви перифразирам, макар и да не го казахте. Тоест, искате изцяло сега, политическа кариера. Вижте, с бизнес не се занимавам от повече от 20 години. Занимавал съм се, след като съм се занимавал с бизнес, с консултантска дейност. Това са две различни неща. Едно е бизнес, друго е консултантска дейност. Доведох в България най-голямата консултантска фирма в света, AECOM тогава се казваше. Направихме 4-5 проекта за България, два от които бяха такива, че без тях България нямаше да влезне в Европейския съюз. Това е генералният транспортен план на България и интермодалният терминал в Подуене, който и до ден днешен не е материализиран. Тогава изучих проблемите, мръсните машинации за подкупите и влияние и препоръчване на подизпълнители и реших, че не мога да се занимавам с тези неща и ще влезна в политиката, за да ги промена. Това е накратко. Как ще се справите с подкупи за влияние, корупция, това, което казахте преди секунди? Защото го чуваме от всички кандидати, от всички чуваме колко корумпирана, видите ли, е столичната община. Да, обаче, може би, като се говори за корупция, не може би, би следвало в някакъв момент да видим и осъдителни присъди, да видим някакви производства, някакви сигнали, които да се дават, защото иначе оставаме в сферата на политическото предизборно говорене. Отзад напред, ако започнем, това е работа на прокуратурата и на съда, което ме питате. А за да може да не се стига до там, абсолютно всички поръчки, които се правят обществени, трябва да са електронни и да се отварят пред хората и да виждат как това нещо става. По този начин влиянието ще бъде избегнато. Има ли възможност това да се случи бързо? Разбира се. Въпрос на месеци е това нещо да се въведе. Другото нещо е, че все пак трябва да гледате хората. Тъй като все пак сме на избори, които закона ни разрешава да говорим и против, а ние избягваме да говорим против други кандидати, ще говоря против принципа. Когато някой виси в основните медии, там ще заплащат много пари. Днеска аз съм тук при вас без заплащане, защото Нова телевизия решила да ни покани безплатно в вашия ефир. Тези пари, които другите кандидати не слизат от тези участия в БНТ, в вашата телевизия, в BTV, по някакъв начин трябва да бъдат върнати на тези, които са ги инвестирали. И те ще бъдат източени или откраднати от хората. Когато погледнат моята история, от колко години, с какво се занимавам, с какви възможности съм, как си движиме партията, как тази партия се финансира, могат да добият представа за човека.
какъв човек стои пред тях. Тук само отварям една скоба да кажа, че тези участия, за които говорите, те са законово разписани, това е платено съдържание в предизборна кампания, закона много ясно е разписан в това отношение. Друг е въпросът, сюжетната линия, по която тръгнахте по отношение на, може би, дарителите, които спонсорират и даряват за провеждането на една или друга политическа кампания. Тук идва въпрос абсолютно веднага към вас, откъде пък идва вашето спонсор парите в пряка демокрация, откъде са? Това е въпрос, който се задава към всички политически формации. Разбира се, парите не идват само единствено от членски внос и много малки дарения по време на кампания, които ние декларираме в сметната палата. От кого са тези дарения? Защото вие също подлежите на тези въпроси. Разбира се, хора, които искат да дарят и да помогнат за идеята, те се качват в сайта на партията, качват се в сметната палата, рапортуваме ежеседмично до Сметната палата. Да. Всеки понеделник хода с едни списъци, кой ни е дарител, писани договорите. Така, че това са неща отворени. Защо? Но вижте, извинявайте. Исках само да ви попитам, защо това при вас по отношение на дарителите не е проблем, а атакувате другите партии. Така, точно отговарям и на началото на въпроса ви, и на това нещо. Предизборната кампания е неравнопоставена. Имаме финансов ценз. Този, който има повече пари, той налага условията. Това нещо е погрешно. Как трябва да се направи? На национално ниво трябва да се промени закона. Всички закони се пишат така, че да вършат работа на някой и да могат да бъдат тълкувани по два различни начина. Трябва да има яснота колко можеш да похарчиш, как и да поставиш, да дадеш равнопоставеност на хората за техните участия. Тоест да има някакъв таван, правилно ли ви разбирам? На средствата, не да има таван, да има равнопоставеност. Ако Терзиев може да изхарчи 1 милион, трябва да осигурите 1 милион и на другите кандидати. Кой да ги осигури тези? Секунда. Това е едната гледна точка. Другата гледна точка е. Значи, иначе отиваме в този бизнес сенс, разбирате ли? Значи, БНТ би трябвало като държавна телевизия да осигури равнопоставеност на всички. Вие смятате ли, че има равнопоставеност в медиите в момента? Не съм запозната с БНТ какво се случва. Добре. Обаче, като държавна телевизия, тя спазва закона и би следвало да има. Пак ви връщам на законите. Дайте да идем, ако искате, в Америка. Прекараха закон, че публични личности не могат да участват в борсови акции и в един момент се оказа, че ако случайно не го направят или се забравят, глобата е $200. Значи вие печелите милиони, а глобата ви е $200. Разбрах ви, обаче искам да уточним нещо друго. Как да е конкретният модел, по който вие да не се чувствате неравнопоставени? А казвате, ако господин Терзиев, вие го дадохте за пример, има 1 милион за кампанията, трябва и на нас да ни се осигури. Кой да ви го осигури и каква е? Не точно. Вижте, има в момента, ако не се лъжа, някакъв таван, мисля, че е 2 милиона, но не съм сигурен, лева. Таванът трябва да е много по-нисък и всичко трябва да е много по-добре урегулирано. Това е един път. Това ви питам. Втори път. Трябва да се забранят социологическите агенции да могат 2 или 3 месеца преди изборите да дават каквито и да е данни. Защото те по този начин манипулират хората и променят възможността да видиш цялата картина, а непрекъснато ти се натяква кой. Защо Терзиев беше в 8 часа във вашето студио, аз не бях тази сутрин? Защото сте сега тук в моето. Защото нямам да ви плата 20 хиляди, а сте искали по 53 хиляди лева за половин минутна реклама. Знаете ли си тариф? Малко ставате некоректен в този разговор. Колко ви е тарифата за 30 минутен клип преди новините? Не ми задавайте на мен тези въпроси. Имате изпратени, със сигурност имате всички тарифи. Това е законово. Ние сме задължени да ги даваме тези тарифи. Вие много добре го знаете. Аз съм пак много благодарен, че ни поканихте безплатно да, за 15 минути. Затова намирам тая част на разговора ни не е особено коректно от ваша страна. Коректно ли? Извинявайте, нека да ви попитам. Коректно ли е да ни търсите само когато има избори, а през останалото време да не ни каните? Вие парламентарно представена партия ли сте? Не сме парламентарно представена, но от години се явяваме на изборите. Колко хора стоят зад вас? Като гласоподаватели, като хора, които ви се доверяват? Вие смятате ли, че след като ме гледат по 200 000 души при Карбовски, при Рационална съпротива и в Инвест Клуб, и в Крипто Революшън, не съм интересен човек за хората. Не, аз не казвам, че не сте интересен. Не, очевидно не съм интересен за нова телевизия. Питам колко е голям електората ви, нищо повече не казвам. Не, кажете. Ама не, колко ви е голяма електората, защото обвинявате в нещо, че не ви обръщаме достатъчно внимание. Вие стоите тук в студиото и сме ви поканили в крайна сметка да ви чуем. За което трети път благодаря. Моля, сега, трите проблема, които очертавате за София.
Проблемите са много, не са три. Ами казвам ви три, защото времето ни е толкова. Така, това, което сме направили е в платформата на партията, качена е в сайта на партия Пряка демокрация. Тя е от 60 страници. Може да я видите. Също така е развита в тези видеа, които споменах. Ние предлагаме около 40 нови точки, които не са от общото говорене на всички кандидат-кметове. Детски градини, тротуари, кучета, чистота. Това всичкото е задължение на този, който управлява града, да го направи. Това, което ние предлагаме, е една друга визия за пренаправа на целия град, една своеобразна четвърта ера. Тоест, веднъж сме имали София за развитието по царско време, веднъж по времето на комунизма, веднъж по времето на хаоса от 90-та на сами войковизма, ние предлагаме пренаправяне на целия град. Това пренаправяне се свежда до решаване на проблемите с трафика и задръстването на София от чиновници и администратори, като искаме да преместиме държавните сгради и министерства от целия център в един комплекс зад Централна гара. А да превърнем центъра на София в нов пешеходен, жилищен, туристически център. Колко ще струва това? В милиардите, но то няма да се използва само от бюджета, който знаете в момента е 2 милиарда и половина, т.е. това са около 10 милиарда за един мандат. Има начини това нещо да се работи с държавата, с Министерство на културата, с развитието на туризма, с привличане на инвестиции, но тук не казвам чужди инвестиции, а инвестиции като цяло на българския бизнес и на българските граждани, абсолютно възможно нещо, което да се случи. Когато имаш дългосрочна визия и знаеш какво правиш. Защото парите, които ще дойдат при положение, че ние успеем да разкрием амфитеатъра Сердикийския под Московска отдолу, който е голям с колкото, почти колкото Колизеума в Рим, с 8, 10 или 12 метра е по-малък от този в Рим. И това нещо, ако бъде извадено и показано, ще има от цял свят хора, които да идват и ние ще сме, вероятно, третата столица в Европа по културен туризъм, след Рим и Атина. А тъй като те са вече доста познати, вероятно ще станем първата. Добре, това е първото. Това е едно от нещата, което могат да станат. Другото нещо е, трябва да се мисли за софиянци и за младеща, които растат тук, да се направи нов университет, който ние предвиждаме между Кремиковци и Лукорско, където да се построи един модерен комплекс, а не този студентски град, който наследихме от социализма. Това е друго такова голямо значително нещо. И третото е тоталното прекрояване на всичките тротуари, включително изграждането на паркинги, за да може колите да не паркират по пътните платна и градинките, а да влезнат в паркинги и в тези така от нас наречено прикроени тротуари, които да позволят това нещо. 7 милиона струва един паркинг, каза ваш опонент в тази битка, господин Дюгеров, преди малко. Той е част от строителния бизнес. И го попитах умишлено да разбера колко струва всъщност, защото всички кандидати обещавате отпушване на трафика с изграждането на буферни паркинги и така нататък. Ще има ли пари, пак питам, за такива проекти? Доколко реалистични са тези обещания? Не знам кой е този човек, не знам какъв кандидат е, не гледам да не спазвам така душевна хигиена, да не слушам всички неща, които се приказват. Първо, приказките да кажеш някъде, че един паркинг струва 7 милиона, добре, ама за колко места? За 100? За 500? За 1000? Две нива отдолу, един отгоре, със сигурност по-голям. Вижте, това са приказки на парче от хора, които нямат опит какво да правят. Това са някакви такива експерти, които са решили, че не правят достатъчно пари и искат да влезнат в управлението, за да правят оттам Добре, пари. Добре, кажете ми тогава вие какво нещата мислите? Нещата са съвсем други, когато се занимаваш с политика и си професионален политик. Ти трябва да намериш решението на множество въпроси. Не един паркинг. Как всеки апартамент от центъра на София да има по едно паркоместо, за да им махнеш колите от тротуарите и от платното паркиране. Това е мащабна програма, която трябва да се направи. В милиардите говорим. Пак. И това са програми, които се правят за напред с визия. Не за 4 години, не за една година. Трябва да се започне да има ясен принцип. Тоест за 4 години неща, няма как да се изпълни. Неща това в нашата програма са за 15 години напред, може би, които ще станат. Нещо, което никой не говори. Панелните жилища. Панелните жилища имат гаранционен срок от 50 години, даже не гаранционен, а живот от 50 години. Извинявам се. Знаете ли, че е минал този срок вече? На някои със сигурност. Нито един кмет не говори за това нещо, как ще реши този проблем.
Господин Клисаров, споменахте за професионалните политици. Вие професионален политик ли сте? Абсолютно, да. С такава биография имате участие в политически формации? 12 години се занимавам само с политика и с нищо друго. Не хода на работа, нямам бизнес. Само в пряка демокрация ли сте? Какво означава само? Аз съм председател и основател на партията. Имам предвид, какво друго имате да ли политическа друга история? Това е единствено. Не, да. Не случайно питам, защото има много кандидати, пък, които са били на едно, така, на друго, да, речените, на трето, цветарки, на трето. Дето обикалят напред и назад постоянно. На финала сме на нашия разговор и до сега бяхме в хипотезата, ако вие станете кмет на София, какво ще направите? Сега в другата хипотеза не стигате до балотаж. Има други претенденти за София на балотажа. Имате ли яснота за вас като гражданин, ви питам, не като представител и създател на пряка демокрация? Кого ще подкрепите и ще подкрепите ли изобщо някого, защото някой казва, че няма да гласуват, ако те не са на балотаж? Имаме и опция да не гласувам за никой отгоре посочените, никого, да, която всъщност е въведена от мене в първата ми книга «Игрите на властта я предлагам», а след това гербаджиите взаимстваха, за да могат да контрират недемократичния закон за гласуването да е задължително. Така че не случайно съм не се борил за това нещо. Не подкрепям никога, ще е вашия отговор. Да, ако? Не, съм го казал. Това е личен избор и хората трябва да не бъдат питани този въпрос. Това е все едно да ви питам колко пари правите. Не, учтивия така отговор не, на английски е it's not your business. Не, значи, не е коректно, не е да така, питате хората сте, за кой ще гласуват. Вие сте претендент и със сигурност големия въпрос на балотажа. Ще го направим официално кой през партията. Кой накъде ще пренасочи своите гласове? Извинявайте, вие ме попитахте като граждане. Да. Като граждане не ме питайте, това е лична моя работа. Ако ме питате като партиен лидер, ние ще излеземе с официална позиция, подкрепяме ли някой и защо? Или не да подкрепяме такава никой? Ще решим, като видим. Добре. Кой уважавам ще бъде допуснат до балотаж. Уважавам отговора ви. Господин Клисаров, защо да гласуват хората за вас и номера на бюлетината имате възможността да си кажете? За да се гласува за нас, най-важното нещо е за да премахнем участието на Борисов и на Пеевски във властта и на тези новите, които се прокрадват. Затова гласувайте за така наречения андердог с номер 16, ако искате София да стане чист и подреден град, и пак да се мие всяка вечер, както се миеше с едни зелени макари преди време. Благодаря ви, господин Клисаров. Петър Клисаров, кандидат за кмет на София от партия Пряка демокрация. Продължаваме след новините, уважаеми зрители.